скоро не би се тодо со седова нема. Така ќе имам неки нешта нема да го да сине. Така ќе ќе одема скоро така. Тоа е на тати му. Здравейте, Симонка! Здравейте, приятели! Днеска по-рано писах, че ще ви дам подробности относно случая с отнетите 4 деца във Варна. И сега в момента ще излъча на живо да ви разкажа подробностите и как общо взето се случват нещата в България. Как се разглеждат делата и как след влизането в сила на закона за социалните услуги и как след въвеждането вече на промените в закона за закрила на детето и по наредбата имаме вече точно същите резултати, които очаквахме и преди да влязат в сила. Сега ще си говорим точно за това. Първо ще започна с това, че днес разтревожен ми се обади бащата и ми каза, че на решението на съда по едно от делата е било вече излязло, което е грозно и противно на закона и е взето решение без да бъде призован. Сега ще ви запозная с подробности по случая, както и с името на съдийката от районен съд Провадия, Сона Гарабедян от районен съд Провадия. Е издала решение без да призове родителите на детето и е настанила извън семейството детето на бащата от Варна. Сега първо, преди да започна да говоря за това, ще ви припомня набързо за кой случай става дума. Като ви излъча част от среща, извиняйте, че малко се разсейвам, но трябва да намеря видеото, за да ви покажа за какво става дума. Ето това е. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа за кой случай говорим. Сега, това е част от срещата. Ето вижте. Скоро не ми се тодо, че с последова лева. Така ли имам неки неща няма да се да си. Така ли ще одема скоро така. Това е на тати му. Здравейте, Симонка! Това е. Ка си лъчетате? Часовниката? Ами са малко. Малко ли? Ще ти купя добре, тате. Кой купи? Ви сте тяхна сестра по-голяма. Да. Тате, кой купи това? Кой? Аз го купих, бе, тате. Хайде до тебе, тате. Ти е лекар. Тате. Ей, тате.
Сега отново ще обърна камерата, за да ви дам подробности. Съгласно решението на въпросната Сона Гарабедян от районен съд Провадия, е настанила детето с бутафорни причини, че едва ли не нямало условия, било мръсно. Всичко това е опровергано по един категоричен начин в интервюто, което направих близо преди 20 дена, мисля, че във Варна, като снимах къщата на и имота на въпросния баща, на който са му отнели 4-те деца наведнъж. Той беше в една прекрасна варненска вилна зона до морето, до квартала Спарухово, без гета там, един много спретната вилна зона и един много красив и поддържан имот с кипарищата отпред, с овощна градина отзад, с прекрасна голяма беседка. Всичко това беше излъчено на профила ми, на страницата ми. Тоест. Сега, виждаме, че делото е преминало без да бъде призован родителя, което е противно на закона за закрила на детето и в частност член 28 от закона за закрила на детето, според който детето трябва да участва в съдебното производство по взимане на най-тежката мярка, настаняване на детето в приемно семейство, извън семейството, отнемане, буквално отнемане на детето и хвърлянето му в чужда и непозната за него среда. Държа да отбележа, четирите деца са разпределени в 4 отделни семейства, приемни семейства, които са от турски произход. Правя едно уточнение отново. С турците нямам абсолютно никакви нищо лошо против тях, но съм абсолютно убеден, че самите турци не биха желали тяхното дете да бъде отглеждано в българско семейство и да бъде възпитано на християнски ценности, както и въпросният баща не би желал неговото дете да учи турски език, да бъде учено на дур, йок и така нататък. Сега, нарушението на закона за закрила на детето, в частност член 28 алинея 3, е абсолютно процесуално нарушение. Ние ще го атакуваме пред окръжен съд Варна, защото първо, това е, освен че е процесуално нарушение, и това е нарушение, дисциплинарно нарушение от страна на съдийката Сона Гарабедян от районен съд Провадия, която не е изпълнила задължението си да призове законните представители на детето, защото детето трябва да участва, но когато то участва съгласно Гражданско-процесуалния кодекс, той бива представляван от неговите законни представители. Това в случая са неговите родители, чието права, родителски права, все още не са отнети и няма да бъдат отнети, защото ние сме се заели с този случай. И ще го доведем до успешен край, както всеки път до сега, само че в момента осложняват нашата работа, което ни провокира да действаме както трябва, както е трябвало всеки път да действаме, защото когато отнеха детето в село Арда, дори социалните до някаква степен съдействаха за връщането на детето обратно при майка му, след като видяха какъв обществен натиск, какъв обществен отзвук предизвиква това отнемане на така нареченото ДББ беглец, което беше откраднато еничърски от ковиоза. Защото майка му не го била търсила да го кърми, а тя била в реанимация, а то в ковиоз. Тогава те се действаха, затова ние не ги сърихме, не ги подадохме на прокуратурата, но в случая виждаме, че те нарочно осложняват нашата работа. И вместо да съдействат за реинтеграция на детето обратно в семейството, защото е ясно и на малките деца, тези, които са гледали моите видеа, че отнемането е абсолютно неоснователно, защото видяхте, че условия има, бащата има родителски капацитет, има и условия за гледане на децата. Една прекрасна вилна зона, мога да кажа, че аз с удоволствие бих живял там. Тази прекрасна беседка. Не знам дали сте спомнете видеото, което излъчих преди около 20 дена.
Е, въпросната Сона Гарабедян, без да призове, без да изпълни задълженията си съгласно Гражданско-процесуалния кодекс, който се прилага субсидирано в случая, защото Законът за закрила на детето се явява специален спрямо Закона Гражданско-процесуалния кодекс, но всъщност се прилага субсидирано за празнотите в правото. И в случая, след като Законът за закрила на детето е частно член 28, алинея 3, предложение 2, задължително трябва детето да участва при спазване на разпоредбата на член 15, която е във връзка с запазване на правата на детето. Но тъй като детето е непълнолетно, малолетно, той следва да бъде представляван от неговите законни представители, които е трябвало да бъдат призовани съгласно Гражданско-процесуалния кодекс на адреса им, където те прибиваят постоянно, и аз където ги намерих, когато направих интервюто. Всъщност, Сона Гарабедян не е изпълнил това задължение. Затова днес аз съм написал сигнал до инспектората на Висшия съдебен съвет с молба да бъде образувано дисциплинарно производство срещу въпросната Сона Гарабедян, която не е изпълнила задължението си, което съответно представлява дисциплинарно нарушение. Тук настоявам да кажа, че ние не се намесваме във вътрешното убеждение на съдът, но ние настояваме да бъде изпълнен закона. А законът е красноречив и казва, че трябва детето да участва в този процес, но тъй като то е немалолетно, следва да бъде представлявано от неговите законни представители, неговите родители, чието родителски права не са отнети и няма да бъдат отнети, защото ние се взехме за този случай. Сега, това за нас е брутално нарушение и не се учудваме, защото се намираме в съдебен район Варна, съдебен окръг Варна, където, както се много пъти съм ви казвал, че има специални съдебни състави, специални вещи лица, които са дежурни за такъв вид дела и те не изпълняват закона. Това има организирана престъпна група, което насочва вниманието на Иван Гешев, главният прокурор, който се надявам да обърне внимание и на този случай, защото сигналът ще бъде адресиран и до него. Освен до инспектората на Висшия съдебен съвет, сигналът ще бъде адресиран и до главния прокурор с молба за образуване на досъдебно производство, но не срещу съдята, защото в случая това е дисциплинарно нарушение и е компетентен да разгледа сигнала ми е инспектората на Висшия съдебен съвет и да наложи дисциплинарно наказание на въпросната съдийка. Но имаме няколко престъпления, които са извършени от служители на дирекцията към социално подпомагане, както и Държавна агенция за закрила на детето, Аспарухово, Варна, които при отнемането на децата са използвали заплахи, имали са непристойно поведение, което граничи с едро хулиганство, член 325 от Наказателния кодекс. Също имаме и съмнения за продажба на деца, тъй като според изявление на инспекторката от закрила на детето, както и директорката на социално подпомагане в Аспарухово, те са казали, че имало семейство, което било готово да установи тези деца. Тоест, те са били предлагани предварително, били са показвани, вероятно имат снимки, както отново повтарям, това става въпрос за същия каталог, така нареченото меню на деца, които се предлагат на чужденци или на богати семейства да бъдат осиновени, съответно, разбира се, срещу стабилен рушвет. Там дори става въпроси за изнудване. Имаме сигнали от родители, които са били от кандидат-осиновители от чуждестранен происход, които са били изнудвани. Последната схема, детето им е било дадено незаконно за една седмица, свикват с него, след което те им казват, че трябва да върнат детето, но след една седмица им се обаждат от друг телефон, им казват да дойдат на среща, че има начин да случат нещата, разбира се, срещу дадени пари под масата. За мен лично няма абсолютно никакво съмнение, че тези пари вървят нагоре
и стигат до черните партийни, черните партийни каси и се използват за купуване на гласове преди избори. Разбира се, нямаме доказателства за така наречения поток на парите нагоре, но имаме доказателства за това, че са искани такива рушвети. За мен няма никакво съмнение, че някой ще остави някаква си регионална или окръжна директорка да взима някакви си десетки хиляди евро за да предостави, за да разреши усиновяване на деца, без тя да се отчита нагоре. Нали сещате, че много бързо ще бъдат отрязани крилата. Така, затова съм подал сигналите до главния прокурор и се надявам Иван Гешев, който така декларира едно желание за справяне с ситуацията в България, но в момента искам да настоя, че това не е конспирация и аз не съм от така наречените конспиратори, антиваксъри, анти-5G и така нататък. Аз вярвам, че 2 плюс 2 е равно на 4 и когато имаме доказателства и когато имаме неоспорими данни, тогава мога да ги предоставям на широката публика, а не просто да си чеше езика, че някой си мислил нещо или смятал, че нещо ще е вредно. Радвам се, че има хора, които си мислят че за конспирациите, но ние се занимаваме с сериозни неща, така че натъртваме, когато имаме доказателства. В случая не се надявам на Гешев, някой ми пише, Веси, моята приятелка. Разбира се, че не се надявам. Абсолютно не се надявам. Но съответно този сигнал трябваше да бъде адресиран до някъде, тъй като българската прокуратура се командва от Гешев, няма до кой друг да бъде адресиран. Разбира се, до наблюдаващия прокурор, до някакъв си районен прокурор, тази жалба сигурно ще потъне в някое чекмедже и няма да има никакво развитие по нея. Разбира се, същата жалба се е поадресирана и до районната прокуратура, но с копия до главния прокурор. Тъй като компетентна да разгледа, да разследва е териториалната регионална прокуратура, районна прокуратура. Дори може и окръжна прокуратура. Така, сега продължаваме да се занимаваме с съдебното решение. Смешното в него е, че въпреки системите, сега цитирам, какво след малко ще обърна камера, т.е. аз ще го обърна от сега, защото ще има хора, които ще си мислят, че аз измислям, че това са лъжи, ето обръщам, за да може и вие да четете. Това е съдебното решение в името на народа, само че кой народ, не мога да се сетя. Излязло е на 26.5 решението на съда, а то е връчено на нашите подопечни, бащата на отнетите деца, днес, което, т.е. не днес, ами вчера, в петък, 3 юли, т.е. месец и две седмици след издаването на решението, чак при постфактум е дадено решението на бащата. Сега виждам, че решението наистина е от 26.5, т.е. това е преди ние да огласим този случай, т.е. това решение е взето, когато въпросните въпросната съдийка и въпросните социални работници са си мислили, че това дело ще мине просто е така, както всички дела, които отнема децата, и ние още не се знаеше, че ние сме се заели с този случай. Така че тук в това решение те общо взето си развяват коня и сега ще ви чета, за да знаете как се процедира в общия случай, когато никой не се е заел да подпомогне родителите. Ето, виждате, въпреки че така, установяват, че децата се отглеждат при много лоши битови условия. Сега това ме провокира веднага да обърна така и да ви покажа част от моето интервю, което направих юни месец. Ето го. За да ви покажа точно какви са условията там. Ето. И идва, някои хора ще кажат,
Това е Варна. Тук е за кокошки. Ето, това е домът на бащата. Това е за кокошки, ама вижте колко е. Това хора биха живели тук. Така, вижте. Красота. Красота. Така. Това е във Варна. Вижте, това е, това е прасковата, не? Това е прасковка. Това са много лошите битови условия. Изложих се. Е, тук малко се излагам, че не мога да познава овошките. Така. Така, и на този човек му отнима децата, защото няма къде да ги гледа. Красна ето. Спретната къщичка. Ето, виждате. Ламината. Теракота. Теракота. Вижте какъв хубав голям диван. Теракотата му си. Пералнята. Мивката ниска заради децата. Вода си има. Мивката ниска заради децата, да. Хората са погрижили. Сега малко ще мина напред, за да види, че детската стая. Аз ви казах, че този случай е доста по-различен от тези, които сме ви показвали. Защото тук наистина няма какво да се пипне. Защото нещата са перфектно. Аз не знам аз. Ето, учиваме детската стая. Колко красиво е път. Само ще го направим на HD 360. И това е във Варна. Това е в третия по големина град в България. А не в някакво село. Това е детската стая. Приземен етаж. О, вижте колко красиво е подредено. Си колекционира човека. Вижте, пълно е с играчки, плазма, още една. Това е тертиплийска работа, според мен. И тези хора идват и му взимат детето, защото няма къде да го гледа. Приключваме с това. Ще обърна камерата да продължим да си говорим. Така, за да опровергая лъжите, нали, в съдебното решение. Отново подчертавам, че това съдебно решение е взето месец и половина преди да бъде връчено на бащата. И може би е връчено то само поради една единствена причина, защото ние се заехме за този случай и го направихме публичен. Ако не бяхме се заели, дори сигурно решението на съда нямаше да бъде връчено. Освен, че бащата не е призован като законен представител на собствените си четири деца, в случая тук става въпрос само за едно от децата, е съдебното решение, с което те го настаняват. Тоест, в момента продължавам, обръщам отново камерата, за да четете и ви съдебното решение. Ето го. Така, сега, ето. Въпреки системните препоръки към родителите, относно подобряване на хигиената, провеждане на консултации за повишаване на родителския капацитет, работата на специалистите не довела до необходимия резултат. Периодично на семейството била оказвана и подкрепа от училищата, също и от църковното настоятелство към църквата в ЖК Галата, изразяваща се закупуването на учебни материали, дрехи и хранителни продукти. През така. Постъпил бил устен сигнал. Ето в момента, че в момента показвам с мишката, точно къде е написано това, да, надявам се на мое да го прочетете, ще го така, виждате ли го? Така, устен сигнал, виждате ли къде е написано? Това е точно за което ви говорих. Мисля, ще обърна малко камерата, да се продължим да си говорим. Спомняте ли си, че когато протестирахме против стратегията за детето, ви говорихме точно за тези устни сигнали, точно за тези анонимни сигнали, точно за тези недоказуеми твърдения, въз основа на които те идват и взимат децата. Ето тук, дори съдът се е позовал на някакъв си устен сигнал. Но кой го установява този устен сигнал? Ответната страна по делото, която определено за мен е заинтересована да бъде отнето това дете. И изведнъж ние трябва да вярваме на някакви си, извинявайте, няма да използвам епитети, че майката била подала устен сигнал срещу бащата, че той бил упражнявал насилие върху нея. Което е смешно. Защото аз говорих с майката, я има в интервюто. И майката не твърди такова нещо. Майката не прилича на турмозен човек. Майка има издадена специална... И освен това,
друго основание, което те бяха изтъкнали, че майката била алкохоличка. Следващия момент се оказва, че те защитават майката, а обаче всъщност я нападат, защото те бяха завели дело срещу нея за това, че тя била психично болна, алкохоличка, но въпреки това дело, което тези аморални хора бяха завели пред съда, съдебен експерт беше установил по несъмнен начин, че това е абсолютна лъжа. Това е поредния опит за дискредитация на такива родители, както се случваше и в отнетото бебе от село Арда, където бяха изкарали, че бабата била алкохоличка. Ние го доказахме това, че не е вярно. След като разговаряхме с почти всички жители от това село, защото ми е много малко село, село Арда, едно много красиво и спрятното село, където живеят много мюсюлмани, но не си мислете, че това са радикалните ислямисти. Това са едни прекрасни, прекрасни отрудени хора, които до ден днешен стоят прави, докато техните родители се хванят. Хора научени на морал и на уважение, които ние, аз специално се убедих в това нещо последните няколко месеца, че ние това уважение към възрастните хора го нямаме. Даже ги пускаме по парзалката. Но както и да е. Сега, няма повече да говорим. Ако искате, ще ви обърна и да ви прочетете и другата част от решенията. Така, ето, другите страници от решенията набързо, за да можете да придобиете и вие някаква представа, че ние не ви лъжим, не си измисляме, не конспирираме. Ние не търсим сензация, ние не искаме да се занимаваме въобще. Аз като млад човек не ми се занимава с това да хоря и да оправям грешките на хора, на които ние им плащаме данъци, които аз им плащам данъците, и следващия момент аз трябва да дам от собственици пари да водя дела безплатни, за да връщам деца на отнети от хора, на които аз плащам данъците, за да работят в полза на това общество. Ето това е другата страница, следващата страница, на който иска, нали, може да си ги спре на пауза, да ги прочете и да види. Ето решението, настанява детето Калян, така, закрива му егенето, за да няма лични данни. И така, настанява детенцето. Обръщам към мен. И продължаваме да си говорим. Какво ще направим от тук нататък? Сега ще ви кажа точно какво ще направим. Този път на тези социални наистина няма да им се размине. Със сигурност няма да стане с това те да заемат друга позиция, след като ние сме се заели с този казус и в съда да кажат, че били се объркали, че може би те са в грешка, както стана в съда в районен съд Смолян. Това нещо няма да го допуснем, дори и да се случи, тези хора ще носят отговорност. Защото начинът, по който е отнето детето, съответно няма да ви додявам, но гледайте моето интервю с бащата, там става ясно за всичко, там има и доказателства. Ние този път няма да ги оставим на мир. И ако наистина Иван Гешев не предприеме мерки, защото той е главен прокурор, призовавам го. Никога аз не съм говорил против него, за разлика от предния главен прокурор Цацаров, който за мен си беше, прокуратурата беше се превръжнала в една цацаратура. Надявам се, моля да вземе отношение, защото това не е конспирация. Ние не сме антиваксъри, аутсайдери, хора, които са недоволни от всичко, както той се изразява. Ние не сме недоволни от всичко. Ние сме недоволни само от отнеманията на деца, от геноцидът над българския народ. Примерно за мерките, за карантината, аз винаги съм призвал, че трябва да бъдат спазвани. Тоест, аз ако бях недоволен срещу всичко, щях да бъда недоволен и срещу мерките. Но ние селектираме кое според нас е правилно и кое трябва да се прави. Съответно, това не е поредния случай, който някой се опитва да се направи, да стане известен, защото аз вече се занимавам 5 години с това. Много хора знаят, че се занимавам с това. Не мисля, че стане известен с това. Аз давам пари, които са на моето семейство, които са за моето дете, от моят джоб, за да може да бъде прекратена тази грозна практика на продажба на български деца. И облагодетелстваме на някакви
служителки, които обикаляли с някакви злата по думите на въпросния баща и размятали пръста, дори не искали да се представят. Всичко това, госпожи и господа от социално подпомагане и Държавна агенция за закрила на детето Аспарухово, аз лично ви гарантирам, ще носите отговорност, защото дори Иван Гешев да не вземе отношение, ние ще подадем петиция до Европейския парламент и до Европейския омбудсман. Това няма да остане така. Със сигурност ще се води и дело по закон за отговорността на държавата за вреди, което ако не ни удовлетвори размера на обезщетението за бащата, ще стигнем и до Страсбург. Но тук държавата ще си плати, защото е допуснала такива служители да вършат такива безчинства и беззакония. Както ви казах, нарушават вероломно закона, не призовават бащата и майката на съдебното задание по взимането на най-тежката мярка, отнемане на детето от родителите и предаването му в приемно семейство. Извиняйте, че може би речта ми не е кой знае колко гладка, но аз съм емоционален човек, който ме познава, знае го това нещо. И се паля, както се казва, от такива неща. Това е абсолютно беззаконие. И това решение, това е абсолютно брутално решение, брутална процедура по взимане на това решение, ще бъде поправена в горните инстанции. А въпросният съдя, надявам се в инспектората на Висшия съдебен съвет, да вземе отношение, защото сме подали сигнал с доказателства, че не са спазени разпоредите на Гражданско-процесуалния кодекс, което не е намесено във вътрешното убеждение на съда. Ние не сме се намесвали във вътрешното убеждение на съда да му казваме на кои доказателства да вярва и на кои доказателства да не вярва, но той е длъжен да спазва процесуалните разпоредби и да призовава участниците в този процес, законните участници в този процес. И не само. Това решение нямаше да бъде връчено на бащата, ако ние не бяхме се заели с този случай, защото заемането ни с този случай, т.е. ние се заехме още с март месец, когато беше карантината, но отложихме задействането на процедурите за след карантината, но интервюто, което направих, когато стана публично, че ние се заемаме с този случай, беше след взимането на това решение. И те нямаше въобще да го връчат това решение. Ето, доказателството за това е следното. Ето, сега ще ви покажа и доказателството, че те нямаше да връчат това решение. Така. Ето. Виждате, че кога е изпратено съобщението на бащата. След като стана ясно, че ние се заемаме с този случай и съответно ще се носи отговорност. И ще бъде поправено, разбира се, тази брутална грешка. Сега, ще ви държим в течение. На 15 юли е делото за другия за близначетата. Призовавам всички родолюбци, които са във Варна, да дойдат пред съда, да подкрепим този баща, аз ще бъда и аз там. С адвокат Николов, двамата сме се заели с този случай и ще го доведем до щастлив край. Но се надяваме и да получим и обществена подкрепа, т.е. не ние, да получи бащата, да получи обществена подкрепа, за да можем да покажем на съда и на административните органи, които са замесени в този случай, че той просто няма да мине така, като всяко дело да остане вътре в съдебната зала и да не излезе оттам. Ние трябва да покажем, че и това не е незаконно. Това се нарича обществен контрол. Общественият контрол е точно такъв, че от граждани и от медии. Тъй като виждате, че медии в България няма, ние сме 101-во място по свобода на словото, така че ние гражданите трябва да упражняваме този обществен контрол, който е абсолютно необходим и абсолютно ползотворен.